Айда Вексу! Айда Вексу! Айда! Категория до 80 кг. Едното момче от Никорода, другото момче от Созопол. Категория до 80 кг. Народни борби на стадиона в град Якоруда. Категория до 80 кг. Състезателите опитват своите сили и никой не решава да атакува. Това е първото заклащане. Хвърли! Браво! Да? Опит за прехвърляне. Ето го прехвърляне! Опит за прехвърляне. И вече може би... Съдията те прекратява. И победител... Победител Михаил Георгиев от Созопол. Браво, Михаиле!